Сигналът за обира е подаден в 9 часа сутринта от работник в Change бюрото. Горе-долу около 10.30 до към 2-3 часа. Някъде в този отрязък от време е извършена самата кражба. Обменното бюро е разположено на приземния етаж в жилищна кооперация. Крадците влезли от задната врата на сградата, която е била отключена. Оттам отишли в мазето, където в коридора направили дупка в стената. Ето, това е дупката, от която са проникнали в Change бюрото крадците. Точно зад нея е била разположена касата, от която са откраднати парите. Живущите в блока чули шум. Чух петропа, няма. Той не може да се разбере. Отгоре, мислим, че някой прави ремонт. Към колко часа го чухте в петропа? Това е половина, 3 часа. От касата са откраднати 30 000 евро и 30 000 лева. Досъдебното производство е започнало с оглед на местопроизшествие. Извършени са до настоящия момент няколко огледи на местопроизшествие. Иззети са веществени доказателства. Предстоят назначаване на експертизи. И в момента се извършват интензивни оперативно-издирвателни мероприятия от страна на органите на полицията под ръководство на прокуратурата за установяване на извършителите на деянието или извършителя на деянието. Надявам се по най-бързия начин те да бъдат разкрити и да понесат своята наказателна отговорност. Не е ясно защо сигнално-охранителната система не се е задействала. Те първо предстоят разпити и на служителите във фирмата. Те също ще подлежат на разпити и на беседи, така че казаното от тях ще влезе процесуално в самото дело. До момента са разпитани 12 човека. Целият контингент криминален се изследва както в град Хасково, така и може да става въпроси за гастролираща група. В момента се изследват абсолютно всички версии. По неофициална информация, собственик на обекта е Веселин Бачваров, известен в града с прякор Буцата.